Отче, дай виното, отче. Дай, че ми стара студено. Аха, парното, при парното. То ще го оставим тука. Само ще малко ти трябва назад, аз ще закачим, айде. Ходи го изсили и направи един кръг. Защото няма да го пипам. Няма да го взимам. Няма да го взимам. Няма да го взимам. Не. Буксувай, буксувай! Буксувай и няма да излезнеш. Тук, че седиш. Бах му майката. Абе, това до колена, бе! Да, до колена! Абе, тук снега до колена и повече, бе! Чакай да видим. Дай виното, бе. Дай малко да пинем. Дай, душко, дай. Махай. Седи, седи, че те бутнем и тебе. Гледай, че да върнете за Я, ако не бе такова, не бе се занесло надоле да спрем. А такова не вземаха това моето да сега вземаха това да хело. Не знам. Дреме ти! Ние караме УАЗ! Караме и голф. Не само УАЗ. Мале, ама то голф направил го е немец. Ама той го направил, що немец е малко германин. Разбираш ли? Малко И за какво? Бати кефа, бати снега.